Много стъпчете. Да, потанцувай ти, ние ще ти гледаме детето. Да. Ще го гледате. И каквото е това, и ще работим. Детска градина. Такъв ти бил късмета. Жоре, виж, ти един път дойде София и то за малко, само набързо. Ама той му дадох да я кърми с шише. Ние имаме такива отношения. Аз по някакъв гледам Дария, той София. Дария, аз гледам Дария, не знам. Я кажи моето момиче, понеже така си ни паднала. Тати, дава ли ти да ядеш всичко? Ограничава ли те? Ли. Не, всичко. Ако искаш сладко, ти дава да си хапнеш. Е, вече сладко не може, защото вчера бяхме заболекли и ми забърдиха сладко. Браво, добре са направили. Добре, ето. Браво на заболекарите. Тати дава и трябва да дава, защото така правят големите артисти. А сега искам да ви разкажа за Сара Джесика Паркър, основната героиня от Кексът и градът. Има малко дете, мога да кажа другата дума. Та, Сара от Кексът и градът е казала, че тя никога не ограничавала своите деца относно храненето. Тя има един син на 21 години и две момичета-близначки на по 14. А тя изхожда за това си решение от собственото си детство. Тя казва, вкъщи никога нямаше пусто му една корабийка да хапна едно парченце торта. Нашите нищо не ми разрешаваха. И първото нещо, което направих, когато се изнесох от вкъщи, е да се нагърмявам със сладко в началото, докато изградя някаква здравословна връзка с храната. Именно такава иска да имат и нейните деца с сладкото и с захарта. Аз напълно я подкрепям. Моите деца, разбира се, София е ограничена на този етап до карма, защото имам белдато, ни понася добре, казаха специалистите, че не е добре в БГ Мама. Но на Боян винаги аз поне съм му разрешавал. Стига да е здравословно количество, защото не искам забранения плод да се превръща в някаква мания за него. Разбира се, ако детето ви върви така доста пълничко, ако виждате, че е много лакомо, трябва да му наложите някакви рестрикции. Но както и Дарето спортува, ходи на тенис, това нещо няма как толкова много да й се отрази на тялото, най-много да комплексирате милото дете и да израсне нещата. Аз съм на мнение, че естествено с необходимата физическа активност може да си позволиш да дадеш някакви такива изкушения от вредните на детето. Аз наистина тук имам свидетел, че наистина не я ограничаваме кой знае колко много. Сега, естествено, не я храня само с торти денонощно, но пък за късмет тя не е много-много по сладкото. Но пък да видиш другите чипсове, такива работи. Но никога не я ограничава. Защото има много кофти примери, поне за мен са кофти примери, на родители, които не дават на детето си 1 грам захар, избират му религия, избират му всичко от сега, от малко да е. Няма да ядеш захар, докато не навършиш 14. Бе, ти те пограничавали? Никога не са ме ограничавали родителите ми в нищо, нито в храна, нито в избор на професия, на каквото и да е било. Обаче в моя клас имаше деца, които бяха ограничавани. Искам да ви кажа, че точно те в момента изглеждат доста едри. Да. Едрички. И точно защото това ограничава, накрая се получава обратния ефект. Не само в храната, според мен във всичко е така. Просто сме устроени хората. Когато нещо не ти дават, и точно това искаш, каквото и да е то. Аз също съм била свидетел на родители, които буквално, когато са на маса с децата си, сякаш детето е в концлагер. Но същевременно смятам, че и децата трябва да са наясно от малки, кое все пак е вредно. Защото това си е проблем за затлъстяването при децата. В цял свят, но България е едно от челните места по затлъстяване при деца. Вероятно, една от причините е, че не се спортува достатъчно. Да, но така или иначе, децата трябва да... Аз също смятам, че не бива да има ограничение. Важен е баланса, но детето трябва да знае какво може да се случи, ако се прекалява с определени вредни храни. Хиляди пъти съм го казал, няма да спра да го казвам. Да, фифата може да се води спорт, но не е физически активно. Не е физическа активност. Така че може да си играеш на конзолата, на това, но това не значи, че като тичат там изкуствени интелект и ти тичаш с тях. Знаеш ли, че аз ден даваха репортаж за един от най-добрите геймъри в света, който явно много часове седи пред компютъра и изкарва пари, който беше толкова обездвижен, че те първа му показваха как се правят упражнения, какво е лицева опора. Гледаш някакъв човек, все едно бил в някаква замразена такава камера. Хан Соло се събужда след 100 години и не може да направи някакви елементарни движения. Да, бе, нормално. По цял ден, като цял ден си ди. Става само да отиде до туалетна, може. Тези игри имат много голямо влияние в момента, наистина, за това децата да нямат обездвижени да бъдат. На този човек, за който ми говориш сега геймър, казваш, че изкарва страшно много пари.
За какво са малко? Той дори не може да им се радва. Той не излиза навън, не вижда нищо, не се радва на живота. Да, може би парите са следствие на таланта му да играе. Да. Той просто е пристрастен. Не, специално в геймърството това е абсолютно пристрастяване. Ти не можеш да, мръднеш. И не само геймъри. Изобщо хора, чиито професии са свързани с седене, работа пред компютър, офис работа. Обикновено те имат много сериозни проблеми с теглото. Добре. Така, сега, след като говорим за храна и здравословна, нездравословна храна,